като всички българи, и аз съдя с огорчение разпада на това народно събрание. Но партиите трябва да са наясно, че с тези кални борби дискредитират цялата политическа система, че българският парламент не е тържище. Едните пазаруват депутати, другите се договарят да връщат старият корупционен модел. Но и двете страни убиват надеждите и доверието на българите в политическата класа. Убиват го с речта си, с поведението си, с популизма и с бъртуването между политически противници в името на властта. Господин Пешев, блокажът на институциите е факт. А хората очакват бързи решения. Животът поскъпва. И правителството носи цялата отговорност за управлението на страната, докато Народното събрание не реши друго. Затова тези скандали не трябва да го отклоняват в дейността му по решаването на неотложните задачи. Освен това, кабинетът трябва да разсее всякакви подозрения, че може да отстъпи от ветото за Република Северна Македония. Знаете, че идната седмица министър-председателят заминава в Брюксел и трябва да отстои националният интерес. Затова и Народното събрание, и българите трябва да знаят предварително и ясно точно каква позиция ще отстоява министър-председателят. И тя не може да се разминава с рамката на Консултативният съвет за национална сигурност. Всяко хитруване или опити за подмяна и за заобикаляне на националната позиция ще има тежки последствия.